То беше Калинка, трябваше да се пожелае някой нещо. О, то не беше? Това ти стъпи. Да, стъпи. Мани, то смотан телефон бе, снимай с хубавите камери. Това е моя. Fuck you mean? Да. Мани го то. Мани го това телефон, ба. Да ти правим, ела с хубавия. Идваме. А? Така? Тичек. I don't fucking know. 300. I don't fucking know. Де се хвърли? Да. Блок. Няма ли да е забавно? Локи, ако някой ни беше снимал, ще бъде много яко така. И тримата. Батяката вода. Как якия Матей? Виж как изгледа на камера. Не снимай там. Там е много далеч. Се носи на морето. Има нещо. Не дей. Този пресвече. Още не. Така е, прав си. Shut the fuck up. Въобще е много peaceful. Хм? Много е peaceful. Да. На село. What the fuck? Муха. Тук малко кално. Какво ще правим сега? Дали се връща? Но стигат ли? Къде си? Стигат ли? Да. Let's go. Кално да го. Сега. No, you cut his dick off, брат. Ще трябва да вземем на Петър. Петър колко? Не, това е грозно. Това отива за Петър. Това е грозно, бе. Това е хубаво. Това е хубаво. Това ти е за нас. Всичко е на видео. Грозното ти е за Петър. Не. Това ти е за Петър. Той Петър колко иска? Къде знам? Това е горе-долу грозно. Това е за Петър, ето. Това е голямо, ама Това грозно. е грозно. Добре. Кюци. Да, Петър получи 3 кончета. 4. Това са общо за 2 венеца, нали? Ние Абе. трябваше да правим за венци. Не знам как се правят венци. Yes. Това не може да се направи венецо. Те взема Петър, може. А? Те взема Петър, май може. Да, че са малки. How small are we talking? Small enough. Не, просто скини.
Смол е нов, брат. Скини! Скини е нов, брат. Ой! Трябваше да открия Вятър. кончета. It was the wind, брат. Уоу, е пак ти красивото! Това ти за нас. Мисля, че ги правя много малки. Не. Уоу! И това е красивото за нас. Да? Да. Това е за 5 лева. Аре, що сме щедри. Това е за нас. Мани стигат. Да, стига ни толкова. А това? Ей, ти го първа. Не съм. Това е за нас. Букет! Да, букет. Поуз. Поуз. Букет. Фотошут. Да се бият. Let's go! Come, let's go. How jolly. Разбрахме какво трябва да вземем. Става ти да бъде. Разбрахме, защото аз ги рядох. Сурва, сурва, весела година. Година. До година доламина пишки. Сурва, сурва. Сега трябва да имам пари, нали? Да. Това Няма. е весела Дарина. О, Дарина. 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 Браво! Браво, бе, Павеле! Сгуби се. Не, те се раздобава. Разгубава? Разгубава ли се? Сгубава се. Оп. Дано да са правилните. Къде си имахме такива? Не. Тата. Те че трябва да са правилните. Сурва? А? А? Моля? А? Какво? What? What? Вас? Ке? Ке вас? Вас? Ке? What? Моля? Какво? Какво? Не толкова confused. Ке? Confusing the confused. А? Какво? Ке? Какво каза? Нищо? Много скуче. Ще ти обича съм. Трябваше да се направиш. О, трябва да се направя. Как ще се направя? Аз ще пребиваме с Антони. Това Локи... Ха! Моя е по-късно. Не. Да, е. Не го е. М, I fucking know, дих. Дих. Лойнг, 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 лойнг. Мунки. Мути дих. Ето тук за едната, тук за другата, тук за петата. Всеки ще получи. Да е въздих. Бих и за себе си даже. А? Бих и за себе си даже. О, да. Не ти при моя дих. Оу, това е балон за дих. Не. Диха ми се щупил. На всеки се случва. Всеки се случва. Диховете нямат ли? Те нямат бон. Нямат бонгли. Какво за бонг? Бон! А Не, бон? нямат кост. What the fuck? Какво мина, бе? Зелено. И синьо мина. Мина Порше. Не. Не беше Порше. А какво беше? Не знам, изглеждаше на Ауди. Беше Порше. Защото много ги разбирам. Защото кар механик. Вау! Ще го ударят с кон. Ей! Мотор! Окей, сега. Коте!
Цигани с мечове? Цигани с мечове. Колко време не съм го чувала. Банята цигани с коки. Петър! Мечове с цигани. Петре! Ота ви насурвам. Сега ще ни даде пари. Let's go! Много е хубаво времето, човек. Много е. Мечове с цигани. Мечове с цигани. Мечове с цигани. Дай. Те Кое чове- беше за Петър? Те чуе Е, с това. мигани. Айде. Турба. Те чуе с мигани. А? Затвори колата вратата. Дори вратата колата. Затвори колата вратата. Затвори. А багажника? Тя го затвори метафорично. Нали това беше? Което трябваше да берем. Сигурно. Може би. Защото ние малко... Как си, Матейка? Добре съм. Нищо ми нямаш това. Малко шили, има бърз метаболизъм. Не е като нас Д'Артаньян, не промога в гроба. С забавен метаболизъм. Айде, давай ми. Е, това е за вас. Много ти благодаря. Букет. Сурба. Да. Една снимка.